Не дай си Боже слънцето да дойде и да хвърли мрежите лодкаря в бликнали от светлина води, очите ти на дъното ще търся и в облаците ще се гмурна сред пясъчните дълбини. Мрежите една след друга ще разкъсам, макар да знаеш, че не съм пловец. Очите ти ме искат, търсят. Без погледа ти съм слепец. Не дай си Боже слънцето да дойде с тихи стъпки в пурпурни лъчи и да ни завари голи край реката маковете колко две човешки длани ще ни сторят къща. Къща от мечти. Не дей да бягаш. Не крий се с ръце, няма никой в пущинака, пък и слънцето е много срамежливо. Ще ни погледа и ще побегне като засрамено дете. Не дай си Боже слънцето да дойде и да ме види сам склонил глава, самотен да го срещна без топлото ти рамо, самичък в пътя и несподелен в нощта. През сълзи аз ще го помоля, върви си, бягай и не ме буди, нека и аз там другаде да ида, де слънцето е светлината от очи. И пак, щом погледа ти видя, ще изгрее слънцето на нашите очи, без тебе няма да го видя, без погледа ти то ще изгори.